Здравейте! В това видео искам да ви покажа един двуканален транзисторен ключ, който е предназначен за захранване електромагнитите на лодки, които бункерите се отварят с електромагнити. Тук подаваме захранване, което идва от батерията. Тук се закачат двата електромагнита. Аз в случая за теста съм подвързал две крушки. Това е кабела, който се включва в автопилота за управление. Платката е с по два силови транзистора за всеки от изходите. Има оптрони, които оптично разделят силовата от управляващата част. Има и два предпазителя, един от които е стопяем, а под него има термопредпазител, който е самовъзстановяващ се. И при късо съединение в електромагнитите ще се прекъсне захранването и ще предотврати проблеми назад по инсталацията. И при повишена консумация на електромагнитите, примерно от скъсена намотка или нещо подобно, също има предпазител, който при по-висока консумация от електромагнитите ще прекъсне подаването на захранването към тях. Сега ще ви покажа и къде се подвързва. На платката на автопилота има предназначени изходи за управление на платки за електромагнити. И тук тия пинове са за това. Така, тук активираме единия, подава се импулс, който е за около секунда, което е напълно достатъчно да отвори електромагнита. Другия канал. Също така платката може да се използва и за захранване на други силови консуматори. Ако я включим тук примерно, където е осветлението и ключ B, можем да го активираме изхода за постоянно. От тук е димируем изход, който усилваме и намаляме. И така платката става за универсално управление и може да захранва почти всякакви силови консуматори, но главната идея е за захранване на електромагнити.